благодаря много на всички за доверието. Несъмнено това е едно доверие към хората, които последните 4 години работихме за развитието на община Димитровград. Едно доверие, една визия, която трябва да запазим за нашата община. Факт е, че вчера беше одобрен един от поредните проекти за община Димитровград на стойност около 800 хиляди за център за настаняване от зелен тип. Наистина, господин Димов ще има възможност следващите години да изпълнява множество проекти. Аз съм сигурен, че ще продължи да има и подкрепата на държавата. Държавата, в който в този момент е много важно да обърне страна и на нашата община. Казвам да обърне страна, защото множество са проблемите, които имаме, но аз съм сигурен, че господин Димов ще се умее да намери време, средства. Той е един амбициозен човек, така че съм така искрено зад него. Ще работим за това нашата община наистина да се развива. Ще работим за това бизнеса да го има. Бизнеса да знае, че община Димитровград, общинския съвет, аз съм сигурен, че и занапред общинска администрация ще бъде институцията, която да подкрепя бизнеса. Бизнес, без който ние не можем да вървим напред. Бизнеса е основното и важно нещо за нашата община, но важно е наистина новите работни места, новата насока да бъдат показани от общинската администрация. При многото срещи, които имахме по време на предизборната кампания, забелязахме наистина липсата на работни места, най-вече от страна на за мъжете. При нас има няколко силни сектора, които ние забелязахме в годините, но се вижда, че имаме и проблеми, които трябва да решаваме. Важно е да бъде ясно определена регионалната политика. Регионална политика за развитие не просто на Димитровград и Хасково, а за това Димитровград да се намеси в борбата за работа най-вече в енергийните мощности на Марица и изток басейните, говоря за Раднево и Гълъбово. Смятам, че новия старт на ремонта на пътя между Гълъбово и Симеоновград ще бъде посоката или светлината, която ще даде още един тласък на нашата община. Аз съм сигурен, че всеки един от вас тук в залата, колегите общински съветници, заедно ще работим и ще подкрепим господин Димов. Благодаря за доверието.